Здравейте на всички, аз съм Пламен и приятели, време е отново да продължим с приключението на Макс. Life is Strange игричката е просто уникална по рода си, така че вече че... Също това, ако не се лъжа, вече е седмата част на четвъртия епизод. Четвъртия епизод се оказа малко по-дълъг от очакваното. Предполагах, че така до сега нещата ще се развиват повече. Какво стана тогава, бе? Добре, бе, чакай, бе, ни пак и трябва да го минаваме това, бе. Добре, бе, защо, бе? По някаква много странна причина, изглежда не всеки път ми го записва. Добре, тук нещата малко ще се повторят, но се извинявам за което. В предишния епизод бях минали част от тези неща. Надявам всъщност да го изиграем по същия начин. Ако не успея, много съжалявам, тъй като не съм сега 100% сигурен по какъв начин точно го изиграх. Но предстои да видим. Да видим дали ще може по някакъв начин евентуално. Тук казахме, мисля, че ние обвиняваме. Добре, жалко, че не мога да превъртя, първо го няколко пъти не става. И тук също няма ясно изявена сейф опция. Т.е. не мога да го запиша или нещо подобно. Тя ми игричката ми го записва в някакъв определен момент, който скежа, нали, така е нагласено. Т.е. програмистите така са решили. Може би трябваше да влезем в една синя стая и чак тогава ще я знаят нещата, но съжаление, ако го знаех, ще да го направя. Извинявам се отново, но понеже те първа, нали, започвам да записвам, нали, ще го видим. Както казах, ще поиграем още 4-5 минути, ще си поговоря таман с вас. Така, всъщност тук нещата си ги таковам, си ги спомням, ние обвинявахме за... В смисъл, ние обвинявахме за Кейт Марс, ето обаче след това, което се случва всъщност с Кейт, Виктория се променя. Но много е интересно, ако Кейт не се беше хвърлила, какво ще я стане с Виктория? В смисъл, тя ще ли стане такава или не? Предстои да видим. В смисъл, ние няма как да разберем всъщност това, но... Всъщност, ако има сред вас хора, които са играли игричката и са изиграли по този начин, т.е. успяли се да спасят Кейт, ако искате, оставете като коментар какво става с Виктория, в смисъл, интересно ми е, ако изобщо всъщност има такава опция да я спасим Кейт, тъй като аз не знам, аз не можах ни да превъртя нищо, така че поне не ми дай като опция. Както да е, сега ще видим. Добре, защо са направили адски дълъг този разговор, бе? Добре, предполагам така, че след аврат, тук не спомням, май why not бяхме отбелязали, както ли, предполагам, че всъщност след аврат ще има някакво така, в смисъл, събитие, което се случи. И затова исках преди да стане някакво така страхотно забъркване в игричката, т.е. в някое ново приключение, разбираш ли, да се така, нали, да направим някакво ново клипче, тъй като да не е на същото. За да не стане прекалено дълго ни, което не е добра идея. Та, добре, сега да видим за какво става въпрос тук. След като така говорим тук един час на той партия. Ви сериозни ли сте? Дошли сте на партия и си приказвате 3 часа да си приказвате. Epic fail. Така, предупреждавам я. Всъщност, не знам как честно казвам, не ми говоря. Предположение, че аз не показах нищо. В смисъл, трябваше поне да правим някоя снимка или нещо или... Да вземем част от документите, не знам ли, ние всъщност... Те просто и казвам и тя просто ни вярва. Някакво супер странно е. Ние казвам нещо за най-добрия и приятел, едва ли нещо. Тя тук казва, че с Нейтан са едва ли не най-добри приятели. И въпреки всичко ни просто някакви такива, нали, седим си и казваме, Виктория, Нейтан може да те нарани. Нали, тя такава някаква супер са такова, не се изнадва изобщо, повярва ни от първия път. Добре? Явно умеем да въздействаме на хората, приятели. Ще видим, не знам. Също, може би в даден момент ще се наложи пак да опрем до нея. По-нататък в игричката. Единственото, което ме така натържава в самата игра, тук, в смисъл, освен събитията, естествено, тъй като аз вече съм в играта от доста време, в смисъл, доста от епизодите вече съм се така вкарал във филма, ако мога така да го кажа. Но това, което всъщност ме натържава като цяло е факта, че това е, предполагам, почти края на четвъртия епизод и нещата опират един вид до своя край, смисъл става само едно епизод, че най-вероятно след това петия епизод, дано той да е малко по-дълъг, смисъл, за да видим така да поиграем още малко. Понеже изигран в ролята на Макс беше изключително интересно,
поне до тук, поне за мен, предполагам и за вас. Мисля, че така ще бъде още по-забавно, колко се може по-дълга да се направи игричката. Това зависи от разработчиците изцяло, така че надявам се, приятели, да сте го измислили както трябва. Добре, така. Гледам какво става сега така. Оревалар, тя така ли като? Не, френски ли? Добре, всъщност стигнахме до този момент, в който бяхме и преди. Тоест, докъдето бяхме приключили предишния епизод. Съжалявам за няколкото минути допълнение. Но да се надяваме, че това ще няма да има никакво значение. Тук може да говорим и с Логана. Айде да говорим с Логана бързо. Да го питаме за Нейтан. Какъв бизнес Нейтан бе? Чакай бе, глупости бе. Какво да гледаме? Ти започваш разговора с някакъв по супер странен начин. Е, той няма го казвам бе, шикуваш се. То споределение е доста пиян и се държи адски тъпо. А не също мога да говорим с Виктория за Нейтан? А, не, добре. Тъй като нали тя ми каза да говоря, в смисъл този де, аз само не е тя. Добре, само преди да влезем в тая стая, това искам да говоря и с тая, коя е тая? Тейлър. Всички са ми еднакви повечето. Питаме всички за Нейтан, не арат, никой не го виждал. Определен, kind of scary. Той не е толкова страшен, колкото е опасен по-скоро. А, не видях какво ми каза, брат. Чакай, бе. Какво е това Нейтан и Виктория? Какво трябва да избира тук, бе? А, стига, бе. Тук фелнах. Честно казвам, не видях какво каза. Ти, за кой ли път го правя това? Правилно доста голяма грешка. Нормално. Давай, чакай малко. А, тук и двете са доста интересни. В смисъл... Кейто с доста лайкам, в смисъл... Тя ли е виновна? Я дайте това. А, не бе, нямах пред това, бе. Моем чувство, че онова торнадо ще окаже доста голямо влияние. В смисъл, имах преди от тогава, от първи епизод или втори, не сме виждали някакви работи с торнадото. Ще видим. Ама тук лекичко ми се иска да превъртя. Топа не ми дава възможност. Добре, както ли? Исках съвсем друго да питам. Какво е това? Господин Джеферсън? Той път Клоу изобщо не реагира добре към той, към господин Джеферсън, нали го харесваше? Тя просто няма време, тя се е съсредоточила, пичаги. Добре, кой ще бъде победителя? Аз залагам на Виктория. Тъй като
Тя има доста голямо желание да стане това. Сега ще видим. This is the most important step in being an artist. Sharing your work with the world. All of you represent Blackwell Academy and everything our school stands for. As far as I'm concerned, you're all everyday heroes. The envelope, please. And the winner is... Oh my, what a shocker. Victoria Chase. Защо е шокиращо? Това беше почти ясно, че е Виктория. Доста найс. Поздравления, Вики. Ако всъщност така и се казва. В смисъл, ако може така да и викаме, ако не се разсъди. Както да е. Ото се очакваш, бе. Тя ще се превърне в много добра така героиня, бе. She was the real everyday hero of Blackwell. Thank you. You suck, Victoria. Victoria won. Big surprise. I can't believe she blackmailed Jefferson. No. Yes, I can. Who fucking cares? Rachel is still dead, and I want Nathan's punk ass now. Me too. Let's go check out the dormitories. Добре, отиваме в общежитията. Това не е много добра идея, бе. В смисъл, как отиваме директно в общежитието, там няма никой, бе. Вие сериозни ли сте? Защо трябва да ходим там по това време? А, някой пише. Nathan just texted me. He says there won't be any evidence left after he's done. Shit. We have to go to the junkyard right now. Абе, това не е добра идея, бе. Какво става, бе? Тук ще има някакво страхотно напрежение, предчувствам го. Не е добре работа. Определена работа не е добре, приятели. Остана само една лъна ли остана? Stop stomping around, Chloe. Right. Just get ready to use your rewind fast if Nathan tries to jump us. Тоест трябва да сме готови. Добре, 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 добре. И трябва да действаме бързо, това ли ми казва, бе? В смисъл, ще има някакво значение. Тръгвай, бе, тръгвай, бе, чакай, не се отделяй, бе. Аре, бе, тръгвай, бе. Какво стане, мога да върне напред ли, бе? Що не мога да върне напред, бе? А, добре. Какво става тук, бе? И що трябва да идваме тук през нощта, бе, брат? А тъс така, някаква супер спокойна. Чакай, бе. Супер спокойна се върни напред. Добре, не може ли аз да върна отпред, бе? Те са плаши още повече. Не мога да светя ни на тебе и да гледам също време някой да не нападне отзад. Не може да се обадим поне на Франк. Чакай, бе, чакай, бе. Не мога да го превъртя. Какво стана, бе? Чакай, бе! Чакай, бе! Чакай малко, бе! Що не ми дал опция да го превъртя? Чакай, да ни фейлнах тук адски здраво, бе! Не ми дал опция да го превъртя и нещо супер странно стана. Пелнах. Общо взето май работа не отина добре. Чуй, да не е бащата на Нейтън, бе. То сме стори някакъв голям. Джеферсън ли, бе? Какво му? Постана, бе. Какво беше това, бе, брат?
този начин ли трябваше да завърши епизод 4? Какво се случи, бе? Аз нямам думи. Добре, добре, обаче нямам търпение да отида на петия епизод. Така че директно приключението продължава, приятели. Ви сериозни ли сте? Джеферсън, аз го мислех за един от най-основните пичаги в играта, бе. Как мога да се окаже отрицателен герой този, бе? Торнадо ли, бе? Сериозни ли сте? Определено адски добро става. Нямам думи, приятели. Но директно се включваме в петия епизод. Тъй като хайп е огромен. Значи игричката е просто уникална. Изключително добре се справи разработчиците. Просто нямам думи, сериозно. Значи не само идеята и през цялото време, примерно, мислим един герой за положителен. Поне аз, нали? Мисля един герой за положителен. Той се оказва адски отрицателен случай като този. Виктория от лоша, в смисъл от лош герой стана добър. Също стана и с Франк. Какво стана сега тук, бе? Защо има някакво странно забъркване? И той се оказа май в края на краища добър. Тоест ние изобщо не трябва да вярваме всъщност на това, което сме изиграли, така ли? Той се оказва се всъщност, че ето го, това се оказа един от добрите. Колкото и странно да изглежда. Добре, добре. Определено. Определено нещата започват да ескалират, приятели. Значи, може би цялата развръзка на нещата ще стане в петия епизод. Дали тогава Нейтън е виновен за всичко? Да не се окаже, че виновен за всичко е господин Джеферсън. Аз вече почна да се съмнявам, че и Нейтън е виновен за всичко. Освен те работят с Джеферсън заедно. И какво става? Аз направо съм в шок, бе. И той просто застреля Клои. Какво стана, бе? Той беше не. Имам чувство, че стана някакъв епик фил тук. Добре. Преди всеки епизод всъщност ни предупреждават. В смисъл не, че ни предупреждават, ами ни информират, че това, което взем като решение, въздейства на по-нататък в игричката. Но мисля, че това е малко късно да ни го информираш. В смисъл, ние вече сме го разбрали, колкото и да е. Ние вече сме изиграли 4 епизода. Приятели, настанете се удобно, започва истинския екшън според мен в петия епизод. И развръзката на всичко. Дано да е по-дългичко, защото няма много желание да се разделям с тази сравнително добра игричка. Да видим, какво виждаме тук, какво е това? Някаква камера, сега ще наснима ли? Какво ще правим сега? Добре. Тоест, тук отново започваме с някакъв кацин тук. Няма лошо. Таман да видим всъщност за какво долу ще става въпрос в петия епизод. Нещата тук са много, много стабилни. От цялата работа, както казах, толкова се изненадах, че Джеферсън е убиеца един вид. Защото той изглежда виновен за всичко. Но защо? Да не е за пари. Интересно, много, много е, много интересно. Нямам търпение да видим какво е станало и каква е причината за това. И защо ще наснима смисъл, каква е идеята на всичко? Кой сега ние ли ще позираме? Той да не надругира това. Тоест това може би той го е направил с Кейт, така ли? Не знам. Петия епизод се казва Polarized. Имам чувство, че сме другирани обаче. Така както ни дават, определено чувство, че сме другирани. Интересно как ще го пресъздадат това самите програмисти тук. Тоест, как ще, дали ще имаме възможност да видим, тоест да изиграем по този начин, като сме другирани или всичко ще е окей. Okay. Не знам, определено ще е интересно. Ето го пак трипода, тук ще правим някакви снимки. Поставаме. Чакай, ние играем ли? Виктория е тук. Не може да се бъдем пъни Виктория, ние сме будни, какво става, бе?
Нищо не мога да направим тук. Ние сме отново тук в Дарко, в тъмната стая. Какво трябва да правим тук, бе? А що нямам никаква опция тук? И може би трябва да чакаме. Дали добра идея да викаме, бе? Ага, чакай, дясната ръка. Опитай се да се освободиш, де. Какво има друго тук, бе? Не искам да гледам нищо, бе. Чакай малко, трябва да се освободим по някакъв начин. Дай дясната ръка. Десния крак ли пробваме? Десния крак успяхме, така ли? Ще се опитаме да го издърпаме ли сега, какво ще стане? Добре. Не, бе, не искам снимката да взема, бе. Чакай, бе. Определен начин не е други ръвен. Добре, дай говори с Виктория. Тресни нещо, е тресни с крак, бе. Дейте, как ще се борим само с думи? Нещо друго ли трябва да правим? А, фокус да направим на снимката ли? Тук ще се опитаме ли да таковаме нещо? Да направим. В смисъл да предотвратим това, което стана. Абе, какво става? Всеки път фейлвам с това нещо. Добре. То значи се лука някакъв адски голям психопат. Адски голям психопат. Ей, брат, няма ли тук някой пушка да го застрелям просто? Трябва се не види го пака. Не, определено интересно са го пресъздали тук. Нормално е да има такъв психопат в играта. Нищо селфи е в кавичка. Тоест, сега ще му обижда тук, че не мога правим снимки. Ти що пък можеш? Poor Rachel, ля? То си им чувство, че знае нещо. Значи, май не Нейтън е виновен за всичко, май за всичко е виновен Джеферсън. Поне до тук така ми изглежда. И защо трябва да ни правиш някакви снимки, си едно умрява? Какво става тук, бе? His elite family will find out, along with Arcadia Bay. Nice. Обаче то се някакъв изглежда и опитен в това. Виж, ти има ръкавици и да не остави отпечатъци, най-вероятно нищо. Определено не го прави за първи път. Into my hands. You really should have focused on schoolwork, not private detecting with your little friend. Къде е Кови? Даве, дайте нещо повече информация за Кови. Hey, I'm sorry that I killed that Nathan killed her in self-defense. Той Нейтън няма нищо общо, бе.
И той го потвърждава тук. I wasn't lying when I said you have a gift. Okay. Now this looks good. Maybe a few more close-ups. Какво припаднахме? А, не сме припаднали. Аз там викам да ни натаковахме. Do not move so much. I need you posed and framed my way. Закусти тия снимки, брат. Ти... Супер ненормален. We'll calm you down. No. No. Пак ли ще на други рани? Stupid bitch! You just don't listen, do you? In fact, you never did hear much in my class. If you had, you might have seen all this coming. Damn, you are a fighter. I've had my eye on you, and I've noticed that you've been more fearless. Привет, стя, стя с приказки, дайте да действаме. Зими ножи, такое. Remember my number one rule. Always take the shot. Пак ли на такова, бе? Стига, бе, брат. Ти нямаш и как да го предотвратим. Какво се случва тук? Остана. Добре, пак се връщаме в настоящето. А, поне Виктория се събужда добре. Има някакъв напредък. А, пак имаме възможност за нещо. Камера. Добре, бе, какво става? Ти кой тук е някакво място, бе? I broke those vials when I kicked the trolley. Wait. Jefferson couldn't handle stains on his photos. Good. Now I can use them. И къде сте? А, чакай да говорим с Виктория. Дай да предупредим, бе. Поне тъза, ако мога да спасим, брат. Никой не можахме. Какво става тук? Какво се случва? Тя директ начин е казал, май не трябваше да я предупреждаваме тогава. Това ли излезе, бе, брат? Using Nathan as well. Jefferson is very dangerous, so we have to get out of here before he comes back. Max, I just can't believe this is real. Няма да умрем, само не искам да умираме, брат. Не, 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 никакъв шанс. Тука го вземем, тука го минаваме. А, нямаме план, но нека да таковам, че никой няма, бе. Nobody is gonna die. Nathan was dangerous, but it was actually Mark, Mr. Jefferson. I was wrong. I should have known that Nathan couldn't do all this. Аз предполагах, че няма да е само, но не очаквах пък, че е с Джеферсон. При няколко такова частен епизода очаквах, че е с Франк. А то какво се случи? If he toses us again, we'll forget everything. Then Kate Marsh was telling the truth. Even though I knew she wasn't lying. And I could have helped her, Max. But I hurt her. Now it's my turn. Нямаме време за това, бе. Дай се сръвто часа, бе.
are both here, okay? I just can't believe this is happening. That Jefferson would do this to me, to us. Тя обаче вече започна да говори като екип, като аз, да. Бре, с тия приказки, давай, бе. Ти не, тя не може да стане, бе. Не може да такова ми да стане, пак говори. Да, ние сме вързани, брат. Ти може да станеш, ама няма никакъв проблем. Ние сме вързани за някакъв столб. Що пък не? Бе, какво трябва не след, бе, трябва да ги изпочкам. Пак ще правим някакво съсредоточаване в това, бе. Аре, бе. Толкова си трудно. Май стана. Аз тази част май ми е най-странна. Кога трябва да настроим тези работи да са, да бъдат фокусирани на снимката. I'm getting some spectacular images here, Max. Yes, Victoria would kill to be in your place, but she doesn't understand our connection. Ще Виктория ли отзарем? You're the winner, Max. I choose you. Your portrait. Fuck you. You're trying too hard. I know you're scared. You all have the same doe-eyed look when you wake up here. Replaced by fear as you realize what's about to happen. Какво ще стане? Mr. Jefferson, why are you doing this? Max, I'm so glad you asked that question. Simply put, I'm obsessed with the idea of capturing that moment. Innocence evolves into corruption. That shift from black to white, to gray, and beyond. Most models are cynical. They lose that naivete. However, some Blackwell students carry their hope and optimism with them like an aura. And those lucky few become my models. И ти ги убиваш, и другираш и ги убиваш, ти ли? Точно, ти си психопат. То е добро. I'm so sane that nobody knows what's happening to you right now. As you can see, Sleeping Beauty here is too harsh for my gentle lens. And don't get me started on your late partner. I had enough of those faux punk sluts in my Seattle days. You killed Chloe. You murdered my best friend. She had a loaded weapon. This was clearly self-defense, but that's what happens when you play with guns. Or try to fuck with me. It's better when they don't know. Like pure, sweet, gay. Тос е абсолютен психопат. Да, точно. То значи не изобщо. Drive teenagers to suicide for any bullshit views. You trained Nathan to drug Kate, to take photos of her. That's why she's dead. Which makes me sad, Max. I will miss her. Kate had such a strong spirit. It was very... То си адски ненормален. За кого защото... You will not get away with this. I want you to know that. Too bad you already made a convincing argument against Nathan in the principal's office. Thank you so much for setting him up for me. I do know that... О, чакайте малко само, защото сложна пауза. Ето защо имахме възможност да изберем мистер Джеферсон там. What the fuck? Аз изобщо не очаквах тогава. Добре. It was kind of touching for a while. Did you tell him everything about your plans at Blackwell? Don't be stupid, Max. I told him what he needed to hear. In return, I had access to the Prescott fortune. Who do you think paid for this glorious darkroom and equipment?
Could I get all these hip new drugs for my subjects? Rachel Amber was your victim, not your subject. Oh. Rachel Amber. That's the real tragedy. Nathan thought he could be an artist like me. Instead, the dumbass gave her an overdose. Chloe and Rachel. You killed both of them. They're fucking together in heaven right now. Is that what you want to hear? Why? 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 Start listening to me, you dumb cunt. I'm sorry, Max. That was not cool. Anyway, Rachel is dead. But no tears. Los Angeles would have killed her anyway, so look at this as a favor. You're evil. Oh, I see. You're good. И не просто злото е някакъв свръх дявол тук. А ти как са го направили за супер отвратителен вече, това сме изглежда. It's just too bad that he fell in lust with Rachel. He actually thought he could mimic what I do with the camera and subject, like father, but not like son. Where is Nathan now? Dead and buried. Dead? After what he did to Rachel, I knew I couldn't keep him as a protege for much longer. Now the police... Това си много голям убийца. Do you finally get it now, Max? I can't compromise my vision with amateurs. You are an amateur. Look at the trail of death you left behind. You can't blame all this on Nathan. I don't care what you do to me. You're gonna die, motherfucker. For Chloe and Rachel and everybody else. I do love your spirit, Max, but you brought yourself here by your own choice. Anyway, I like my models to be seen and not heard. So I have to make sure there's nothing left behind of you. Okay. Now, let's see how these shots came out. I can see why your instant camera is so appealing. You don't need a computer to print your work out. Phone? Чакай, тук що ми дадат, така значи има някаква опция. Кой е това? Някакви снимки ли? Какви снимки? Чакай, аз нищо не разбрах. А, това ли е то, Дарпо? Какво търсим тук? Търсим бе, чакай, аз нищо не разбрах. Аз не разбрах какво трябва да направя тук. Диск от BLA out и до никъде. Поправим тук, бе. Кой е дневника на Макс? Дали това е то? Кога всичките е това? И тук има още някакви четири, които не съм ги открил ли какво? Нейтън. Добре. Ама... Бебе, чакай ми, нали ти трябва да е го Dark Room? Нещо друго ли трябва да открия? Тук е. Тук е съвсем доста по-старо. Това какво е? Това е на Chloe. Той е пара, който видяхме, тези не съм ги открил. Бебе, те другите работи са ясни, бе. Остана, бе, в смисъл, никаква друга опция няма. This one's out of focus, but that's my fault, Max. Бе, чакайте малко, аз не му разбрах какво трябва да направя, бе. Трябва да намеря някоя снимка или какво? Някоя специална снимка, бе. Какво търся? На практика е това. Аз пърши не мога разбера какво трябва да направя. Дай да ги разгледам всичките снимки на всичките места.
което е малко тъпа идея, защото ние в момента сме хванати от някакъв супер психопат. Той че разглеждаме някакви снимки, дали има някакво значение защо? Мисля, че не. И смисля, че ги разгледат, но няма значение, па ще ги гледаме. Хайде бе, колко са тези снимки, ти стана 1 милиард, брат. Добре, остана това, нали? Добре, и да видим на Джеферсън някакъв штрутият. Хайде бе. One of the best photographers in the world. Той изобщо не е вярно. Добре, те смисля, че ги разгледахме всичките. Преби, какво трябва да правим, бе? Аз не мога свана, каква е идеята на тунир сега? И нямам никакъв обжектив тук, нали имаш няколко вече, защото само три вече. SMS, а може би, защото няма как да получа SMS тук. И аз, добре бе, аз не мога разбира какво трябва да правя, сериозно ли бе? Трябва да ги прочета ли какво? Някой съм пропуснал, бе? Нещо не ми е особено ясно, наистина, честно казано. Чакай, давай. Не, не ги гледах вече, за какво трябва да ги гледам? Няма да ги гледам повече. Дай пак. Пак ли, бе? Пак ми кажа едно и също нещо. Бе, каква е идеята? Какво е това? Трябва да намерим нещо. Mr. Jefferson. Max, I would love to talk shop, but I really need to go over these pictures, especially while they're fresh in my mind. I think our sister was a career high for me. Where am I there? You still have my diary. Don't worry. Nobody's going to read it. Thanks for reminding me. There's nothing more innocent than a teenager's diary. Oh, look at your selfies. Тъс път поне не го сложи в кавички. What a waste of talent. Look at that shot, Max. You can do so much better. Ще се фокусираме, така ми се струва. Преби, чакай бе, той, нали, някаква друга реалност, а пак се връщаме в някаква друга. Какво стана, бе? Почна да стана много по-странно тук, бе. Сега ние се връщаме в още някаква реалност, така да? Аре, бе. Ага, добре. Стана. Сега къде ще се върнем? Почна по-назад, или? I could frame any one of you in a dark corner and capture you in a moment of desperation. Shh. I believe Max has taken what you kids call a selfie. A dumb word. I'm back. Wonderful photographic trick. Right back where I started this insane week. Той защо? Чакай бе. It's going to hurt Chloe ever again. Has been popular since the early 1800s. Your generation was not the first. Ще променим време точно от началото, бе. Selfie expression. Бе, играта да не почва от началото, какво става? The point remains that the portraiture has always been a vital aspect of art and photography for as long as it's been around. Мито и Кейт отново ни напомнят за Кейт. Since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits? I'm not into capturing your interest. That's kind of sick, isn't it? I guess somebody hasn't had their coffee. Do you want to try again? Okay, the Daguerrean process. The Daguerrean process. Let's move on. Anyway, so the Daguerrean process made portraiture quite popular. Mainly because it gave the subject... Време, чакаме, играта от на практика се едно почвам от начало ли? Какво стана сега? Закони връщат тука.
Е, може би ни трябва да се правим селфито. Let's make it real easy to capture Mark Jefferson. Melissa, get it together. Taylor, don't hide. I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, I see you pretending not to see me. Bastard. I have to warn David about Jefferson in the dark room. I should be able to track down David's number from the school pamphlet. Just to get around the name of David. So I'll look up on him. 5, 5, 5, 6, 7, 8. David, I'm praying you'll overreact to this as much as everything else. And take Jefferson down fast. You wanted me to enter the contest, asshole. So maybe I'll be going to San Francisco. And Jefferson, you'll be going to prison. The past within the past. Да, точно, the past within the past. Am I pushing myself too hard? It doesn't matter what happens to me. I have to save Chloe. Victoria. It's nice to know how you really feel. Помни, имаш ли предния път? Рейчел. I'm sorry. О, но така що е по този начин? I can't go past these photo boundaries, so I need to fix everything from here. Чакай, какво трябва направя? Аз тук не мисля, но аз какво трябва направя тогава? Гледаме снимки ли, какво? Like не, чакай. The lighthouse is calling out to me. Трябва да направим гиф фото, трябва да дадем снимка ли? We need to talk. Can you see I'm talking to Mr. Jefferson now? Yes, I see. But maybe you shouldn't. And why not? Hold on, Victoria. Are you okay, Max? I will be when Victoria understands that hiding behind a screen, posting videos of people is incredibly cruel and unfair. You're smart enough to know how easy it is to hurt somebody, to destroy their life. I just want you to think about how much it would hurt if somebody did that to you. You can always make the right choice, Victoria. I know you've got a good heart. I've seen it. Listen, I didn't... You don't have to explain. There's no reason for you to be so insecure that you can't be happy with your own talent. И по този начин ще спасим и Кейтли, какво става? You could inspire people. Okay, I don't know what you're talking about now, do I, Mr. Jefferson? I think I should stay out of this one, Victoria. Then I guess I'm done talking. And that's okay too. Дали той ще накара също да спре с това? Kind of random, Max. What did you mean? Here's my photograph for the Everyday Heroes contest. Oh, that was easy. No, it wasn't easy at all. Well, I can't prejudge yet, but I'm very happy you decided to enter. That means a lot to me. And Blackwell, the first step for any artist is to put themselves out there in the world without fear. To be innocent or guilty. Well, thanks for the photo, and maybe both of us will be jet setting to San Francisco this Friday. Or maybe only one of us will be going. Don't be so modest, Max. Anything can happen in a week. As you're going to find out, Mr. Jefferson. И променихме. Тоест, като направихме сега това, ще променим бъдещето, да бе? Какво става, бе?
Поиска да кажа, в смисъл, тази снимка изчезва и пак се появява. Май точно по тая причина се обаждат на тос. О, да. Харесва ми. Тоест, това нямаше да се случи с Кейт, така ли? Намират Рейчо. За кой награждават Макс, бе? Той няма да наснима, няма как да наснима, що ме затвора, брат. You're okay, Max. You're safe. On a plane. Като самолет, бе? За какво сме на самолет? Това не е ли директора? I hope I did everything right this time. Поти чрез. О, значи ние се пак упряхме пак до 9. Поредни отрицателни гръга, който смятахме, че доста странно, както е. Chloe, you're alive. Ей, добре, доста найс. Кой е жива, приятели, нещата са доста добре. Само не мога разбира, що сме обаче на някакъв самолет. Ами, приятели, мисля това да бъде всичко за този епизод, т.е. за тази част на епизод 5. Мисля, че сме изключително близко до края, разнищихме много от нещата. Както казах, разнищихме изключително много от нещата, така че на практика предполагам, че сме изключително близко до края. Но въпреки това, ще направя така, че нали, смисъл това да продължим в следващото клипче, за да не стане това прекалено дълго. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да натиснете лайк, както и дизлайк, ако евентуално по някаква причина не ви е харесало. И ще се видим отново в следващата част на епизод 5 на Животът е странен или Life is Strange. Чао и до скоро!